Митко, твои поздрави. Честита нова година. По-високо. Честита нова година. Всички здрави. Да получат по 10 подаръка. Да могат да бъдат щастливи и здрави. Ники. Какво? Кажи нещо. Кажи нещо. Васко. Честита нова година и Коледа на всички клубове на Рока Джуро България. Честита Коледа и весела нова година, да сте живи и здрави. Честита нова година, с огромно пожелание за големи успехи и начинаят на всички логистики.